Наред да знаете, че от оператора, не от камерата. Тук сега се прави, че ме е много вкусно. Стигаме само до тук и се връщаме. Защото тия гледай ги как се движат, не мога да ги фокусираш. Здравейте, на село сме и освен, че има яко джанки, аз имам нова камера, Insta360 Luna, така че хайде да видим какво ще поснимаме днес с нея. Ако нещо не е наред, да знаете, че от оператора, не от камерата. Ако се чудите какво правят момчетата, докато мама обикаля по планините, това е. Тук сега се прави, че ме е много вкусно. Също си пинах от тайката на кафето. Хайде, ме. Хайде. Хайде, да. Правим бърза обиколка на улиците около нас с Марс и след това отиваме на разходка в местността Просечен камък, преди да е станало 1000 градуса. What seed you get what flower, or maybe get weed, whatever. You plant what seed, you get what flower. Plant a potato, get a potato tower. You plant a coin, get a money tree, but I plant nothing, just wait and see. One step, mountain not so high, but my left foot always asks me why. Rain will come down, sun will shine up. I forgot umbrella, so I use a cup. You give what love, you get what heart. I give my snack, she give me a fart. Long road, walk it, leave a mark on shoe. Don't ask sky why wine so cold, just where to. River it flow, find a way to see. My GPS broke, so I follow the beat. Bird not hurry, trust wind to lead. I trust my belly when it's time to feed. Намерихме си дива чубрица. Намерихме си дива чубрица. Обаче виж като не ме чува какво му казвам. Да, любовче чубрица. Веднага вземам бележка. Кооператора казва какво да се снима. Обрасло е.
Гледаш камерата ми бяха. Това место Перури и водни кончета. Откъде сте тези водни кончета, като няма вода тук? Знам, но има ги. Old man say, young man, listen, half. I was busy eating, so I start to laugh. Lesson learned when you walk the path yourself. Like don't wear new shoes when you climb a shelf. Don't envy green grass on other hills. So find my own lane. Haven't cut since 2009. Your own field, wait for you to till. But Netflix also wait. So I sit still, moon it round, moon it gone. Same old sky, my cat stare at it. She don't know why people are people down. All part of the ride. I stay in the middle, so I never slide. Mountain high, mountain low. I climb like a goat. I climb like a goat. Rain or shine. Ooh, I wear my old man coat. Old man coat. One life short, one life long. Nobody knows. Nobody knows. So I Да се вижда реката. on the kitchen floor. Mountain high, mountain low. I walk with my dog. Come who go. Don't get the clue. One life short, one life short, one life long. Nobody reads the books. So I write my own page with crooked hook. You plant what seed, you get what flower. Maybe get Навсякъде по пътеката са не слагали табели. Нещо ново за мен. Браво на хората в Врацански Балкан. Всъщност панорамата скала трябва да е тук нагоре. Еди пък. Сигурно има и друга панорама на там, аз тая тук си знам. Ако искаш, ще отидем и по. Може би има преди това да се вижда едно какво от козите. Или може би е там. Да. Аз мислех тук се качва. Ами страхотна е гледката. Тук долу вдясно трябва да е и Черепишкия манастир. Не трябва да е. Направо си е там. О, гледките са страхотни. А не са боровинки това, нали? Ако някой може да помогне. Ама не мисля, защото много едрички ми се виждат. Стигаме само до тук и се връщаме, защото целта беше да пробваме камерата на първо място и на второ място. Не трябва да натоварвам още много крака, за да може да се възстанови и да започне тренировките за лъвско сърце. Понеделник. Има още един ден за възстановяване. Направо не мога да повярвам колко инфраструктура има тук често.